Семинарът бе организиран от отдела за промоция на търговията и инвестициите към посолството на Полша, чиято основна функция е да подпомага и насърчава икономическите взаимоотношения между България и полската страна. Лично посланник Лешек Хенсел приветства участниците. Той окачестви като добри търговските отношения между двете държави. Трябва да призная, че полско-българските контакти се развиват много добре и то въпреки кризата. Това е ефект на активността както на българските, така и на полските фирми, които постоянно търсят възможности за общи проекти и действия. Именно това допринася за покачването на търговския обмен на компаниите, подобрява обществените стандарти и спомага за развитието на нашите държави. През 2012 година преките полски инвестиции в България са 8,5 милиона евро, отчитат експертите. Внасят се предимно полски животински хранителни продукти, лекарства, птиче месо, мляко, разтворимо кафе, електроуреди и лекарства. България пък изнася към Полша неблагородни метали, текстил, лекарствени продукти, пластмасови изделия, вино и хлебни продукти. Полската страна е шеста по внос в родината ни, според данни на БНБ. На днешния семинар в Русе бе договорено по-интензивно сътрудничество между руснски и полски строителни фирми.